Разговаряхме с жени за избелване на зъбите. Аз пробвах различни избелващи пасти, но зъбите ми станаха толкова чувствителни. И при мен се получи същото. Не можех нито да ям, нито да пия студени напитки. Но зъболекарят ми препоръча. Вземете Лакалут Лайт енд Репеър. За разлика от повечето пасти, тя съдържа течен емайл, хидроксил апатит. Той е основен градивен елемент на зъбния емайл. Лакалут Лайт енд Репеър избелва зъбите без да разрушава емайла. За мен Лакалут Лайт енд Репеър е без конкуренция.